Čakajte, kak ja ne čakajte. A zdravite prijatelji, ja sam Vasil, dneska što igrajem Wolfenstein, Left Order. Tuk stignahme posledno, samjatame. Hop. Ajde. Kraj. Trup. Rip. A, izdrpaha ma, super. Izdrpa, ajde. Kama, kama se maza. Имаш и мани, ама ма... А, много е яка игра. Според мене, не знам. Вие какво ще кажете. Екшена си, екшена си, ако ти да говорим. А са, кой е това място? Ще издърпа някъде. Той повръща. Брат. И лики са отворени гърбовете. Ужас. Са мъчили хората. Остана. Остана, аз чак. Не мога да разбира какво става. Find the key! Ей, от първия път! Чакай малко вера. Само един ключ ли ми трябва? Иначе пък голям ключ. Мале! А, брата! Аре! Брата, няма къде да оставим братчето тук. Тей! Каква пеш? Стана. Ау, фурна. Супер. Как си, добре ли си? Без оки. Какъв това? Как му пукна типата. Това нещо мига. Айде. Това ли беше? Тук се спуска гада. Ау. Ако мислиш, че не боли, лъжи се. Тома тепна му е. Ай, главата, главата. Главата каза. Нещо? За идвани. Пълен. Фу. То му гръмна главата направо. Кво идва? Сега че ма стресна, брат. Едно грозна физиономия то. Сега ще е бил изяден. Скъсано му лицето. Не. Да не може да бягаме ли? Ужас. Айде, съхнахме. Кот беше, беше. Това яка игра. Кома гледа това? Ужас. Ко? Ко каза ко? Тя куфари надържат обаче. Якото.
I like the eyes. I'll be so you forget what I forget them. I like you. Vypadá to jich herece. To není něco Travis, něčem, něco proti vťatě. Not this one, not this. Somebody broke it already. It's a shame. Už jí pro to. Že jí koli. Ko? Asi ji poznám, no. Не знам кой от двамата. Не то ли то? Кой беше капитана? То ли беше капитана? Не знам кой да избира. Е, това е много тъпо, а да избираш кой да умре. Сори, брат. Какво да направя? Убиха го чека за няма нищо. Музиха, музика. Главата. Грозникович. То някакъв пучен какъв е? Те са хора в принцип те. То ще умре така работа. Един пазар ще стай, ужас. Как му бръкнал гърба. Ау. Добре, нищо не те разбраха. А, то това е трудно. Аре бе.
então, é. Vre, marra essa. Gostou, não? É. Que aconteceu na tipota? Ah, vixe, não, goiaco. Blasco, vixe, o Daren. Um puto pen. Yakata. Причина недоразумение. Wolfenstein, the next order. Супер. Адската игра е това. Не мога го разпознаят какъв е. Англичанин ли? Германец ли? Значи си загубил ума сега, те или да разбира? Вече е от качалка. Няма никой. Много гадно тя ти говори някой, зато защото. Събудил се. Ки си не учи има? Ще взимат от качалките за войници ли? Синовете ли взеха? Супер, и когато блесна. Точно е момент блесна. Интересна история, между другото. Бяло тук. Откачалката ли ще взема да? Ще обикат нищо.
Ô Bia. Видите, мисичките. На всяко стреляне обаче. Ей, те са дупчи врат. Сега ще човек се събуди. Давайте му само зоба да гледа и се събужда веднага. Ужас. Уу, ту и някакъв нов пиштов. Ой, брат, фани го. Обаче адския шум. Я ми заглушите. Заглушите. И му порно вратленство. А, тя Аня е жива още. Някъде така. Супер, супер. Ех, той стреля много бързо някой такова. И какво си мислите, че ще ви цепа басмале? Само от качалка? Бро. Нямам граната да фали. А там човек ли сега, не ли че? Добър е, добър е. Ти какво че ми дай да раздам са? Той ще ма вземи. Обаче шумът е някакъв странен. Ще ни парат каски от тях. Няма броня. Що ви, мишло ви? Аз чисто съм си ги помел всичките. Като печага. А, калашник е малко по-различен. Още една откачалка умря. Да горе, намирам са в лудница, тече. Нещо нормално не трябва да има тук. Кой ми показва? А, кръв. То от кой умрява? Охо. Дай да видим пушкалото. Ехе, ще тя много модерна някаква така. Калашничето, калашничето. Ще как обаче барикадира на вратата. Да ми може се отваря. Това чисто му видява, ама са направи. Аз нямам с какво да ги убивам тихо, трябва с ножа да ги дупча. Бот. Те са много звуци. You can't see nothing.
ćemo vidjeti. Rasti. Ciao. To na prosti pripadna sam čak. A, žajte ki prsa. Ovo sa križa, brat. Nešto mi ti struva krenut. Kre, eto. Mora ga ubi. A, da. Are. Малко трудно се прави това, ето. Отвори се. Патрони за пушкалото. За пуканка. Магиоса го. Хе, ти се подават като някакви лалугери. Топчето го целя. Топчето. Ма дразнат тъй къса крият. Какво се крия, че не мой сети? Знаят ли, че съм се више? Виждам всичко. Много яко обаче се засилва в началото да бяга. Смотрите и после по-бавничко бяга. Сте забелязали, разбира се. Аре, мой. Смъртът. Пъна са момчето. Охо. Ма някаква голяма машина дойде. Кой това? Нещо, което ще ме убие, кой това? Не искам да разбирам тъй, че. Опа, един патрон. Що не? Та врата, що се затворите? Супер. Мам, пуканко. Как я пори на две само. Вум, вум. О, то стреля. Изключу го набързо. Пиштовчето е да изваря. Ето ти черкал. Сега направя, че не съм това видял. Уу, нова граната. Ще изчакаш малко сега, патроница първа нужда. Аз съм го отрепал, ле? Ще поставя. Калашничето, готово за презареждане. Е, добре, приятели, ще приключа тук. Надявам се ви е харесало видеото. И това е. Това беше от мен.